Ден 19 отваряме коледни календари. Това ви, за съжаление, ще е само отваряне на коледни календари, защото цял ден днес съм ви опаковала пратките, за да могат да пристигнат на време за коледните празници и ги изпратихме по-рано, за да могат да пристигнат на време при вас. И не ги снимах на видео, за което ще ме извинявате. Но разбира се, на всеки един съм написала по именно картичка и тя е вътре. Така че разберете ме правилно. По-добре да ги няма в видеото, отколкото да нямате вие подаръци. Нека да отваряме коледни календари. И започваме с първия календар, ден номер 19. Аре бе, много обичам да ги правя с някакви супер сложни опаковки. Хора, аз нямам толкова сила в моите ръце, ще да кажа, но една, защото с другата снимам. В днешния коледен календар имаме кафяв молив за очи. Аз принципно кафяв молив не използвам. Ако използвам някакъв вечерен, но принципно са с черночна линия само. Don't worry, be happy, thank you next. Аре, фокусирай бе. Продължаваме с ден 19. От сега го чувам, че е някакъв малък джангър. Аре, падай. Окей, пак е кафяв молив, обаче този е за устни. Аз харесвам кафяви моливи за устни, даже в момента съм с такъв. Рейтваме днешния ден, приличен четвърка. И не защото календарите бяха тъпи, а на мен денят ми просто беше кофти. Ако ти още не си поръчал твой подарък за коледните празници, ти е към сайта на Александър Небити или Алексчето. И хареса и последвай за ден 20. Омага, когато казах 20, усетих, че наближаваме края на тази поредица. Дали аз като навърша 20 ще наближа моя край? Don't worry, be happy.